Има една Mazda 6 от 2012 година. Много симпатичен автомобил, който ръждата е почнала вече да превзема. Искаме да разгледаме какво е положението в праговете. Ето това е прага отвътре. Има ръждичка, но нищо страшно. Като цяло прага е доста добре. Ето го, здрав е. Запазил се е. Сега ще го обработим с флуид филм, с който ще спреме всички ръжди в него и ще пази дългосрочно от ръжда. И сега накрая ще разгледаме какво се случва в прага. Ето го материала, флуид филм е нанесен навсякъде, обилно. Този материал сега капилярно ще се разпространи в целия праг. Абсолютно навсякъде, където има ръждичка, ще я спре и ще я консервира във времето. Тя няма да се развива. А там, където няма да позволи по никакъв начин да се развива ръжда. Ето го. Подкалника обработен. Всичко става идеално. Хубав ден от нас!